Майка ли? Майка, брат, майка да си натиска врат да си явим майка. Отиде 15-20. Дръж го, майко, дръж го. Не е просто ако правя. Ихи. Бало, майка. Към 3 кила е то шара. Таква с майка е, умряла. Така тия две бири, брат, си ги валя без зъби, брат. Като доктор. Доктор, ох. Що с натиска много, да знаеш. Ти гледай да не оплескаш той. Не, бе. Другите варици да не го... Не, бе, това долу потягва. Сега дясно би отива към той, брат, към другите майки. Би той. То за галя, брат. За кой? За галя. Не за чефа, за Галя. За галя. Що? Тя поръча последния. Първият, ясно. Ще го покажеш ли вече тос? Абе, ти дърпа тук. Дърпа ти главата. Ари, бе. Вади го, бе. Къде да го варя дърпа, вече? Дърпа. Чува ми гласа и бяга. Той не се дига горе. Виж го кобра. О, то майкато и, бе. Гледай. Красота. Хубав е това, наистина. Се справиш ли сам с кепа? Мислиш ли? Аз ще снимам. Всичко трябва да го има черно на бяло. Стига блъска тя варица, бе. То да не е същия. Опашката му не е отрязана на този. Свири. Аванса. И сопата ще се щупи, бе. Мерцедеса. Айде, майчите. Айде, моите дете. Мадричанче ще става ли? Оле, Мадрид. Дигни капацуната малко въздух да Не вземе. дигна два пъти, вече. До дърпато, малко не. Натиска с главата надолу. Охо. И системата с кепа. Всичко е под контрол. То се хубав много, да знаеш. Много хубав този, да. То се е точно като за... За кино. Да. Браво. Гледай. Красавец. Този трябва да търсим самостоятелно въже. Аз съм приготвил това. Айде, стига. Що се отиде десятка, брат, със сигурност. Там някъде. Не може. И повече да. Отдолу. Ките, то се обаче. Се е фанал яко. Мамето. И купаре, да. Стига яде. Майката ще е. Майката да е, вас. Мокрош.
Сега като пия две бири, ще виждаш как ги варява. Ще хукнеш по байра и който излезе, излезе. Леко, леко! Суркаш въдиците, ей! Ума свърши! Не е още. Сега почва. Ела бебето на тати, ела. Браво, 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 браво. Ох, милички. Гледай, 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 гледай. Гледай бебчето ми това. Ох, милички, ебите. Цвети ли се казва? То шара се казва Цвети. Айде бе, ари, дай снимай бе. Чакай да спрем филма.